януари 2013 беше активиран отчет за работата на обществения посредник на община Казанлък за 2011 година. Общински съветници, уважаеми кметове на населени места, уважаема госпожо обществен посредник, уважаеми гости, ще си позволя да направя изказване по бюджета, защото не успях да присъствам на комисиите и да изразя своята позиция по отношение на бюджет 2012 година. Като слушах господин Дамянов, се чудех къде сме се разменявали толкова години с него. Господин Дамянов, преди всичко това, което казвате днес, тук го правите вашия мандат, няма да има никакъв проблем с предходните общински съвети. Госпожа Стоянова е предложила бюджет аналогичен на вашия от миналата година. Ако си спомните, след решение на Общинския съвет, ние го намалихме с 2 милиона. Тя го е предложила в вашия първоначален вариант, направи си труда за сравнение това. Значи, нищо ново в бюджет 2012 година. И не можем да говорим изобщо за напрегнатост в финансите, т.е. ще има напрегнатост в продажбите, т.е. бюджет на продажбите. 8 години продавахме и продължаваме да продаваме. Това е живата истина. Увеличението е в разпореждане с общинска собственост с 3 милиона. Около 2 милиона е с земя и 1 милион е увеличението с... около 200 хиляди е увеличението с дълготрайни материални активи. Така че другото увеличение в бюджета е такса битови отпадъци. Да, нормално. Проекти по-висок промо, нормално е с 1 милион повече да съберем от населението в момента за такси битови отпадъци. Тоест, политика, финансова, икономическа, в този бюджет нова аз не видях. Нито има заложени бъдещи перспективи. Прекрасно е, че най-после се обявиха до някъде задълженията на общината. Така е решила госпожа Стоянова да ги плаща, решила е по този начин да ги изплати. Това е много добре. Всичко останало от там нататък, считам, че ще докара само до свиване на коларите и до свиване много сериозно в основните сфери, защото нищо, че бюджет е увеличен с 2 милиона, то реално увеличение има само в няколко конкретни места. Едното увеличение е свързано в здравеопазването, за което ви поздравявам, предполагам да съм имал време предполагам да свързвам с яслите. И другото увеличение е свързано с разпореждането и с изплащането на старите задължения в приложение 13. И най-обезпокоителното, госпожо Стоянова, нещо, което не очаквах от вас, вдигнали сте разходите в общинска администрация с 200 000 лева отгоре. Навсякъде другаде, в културата, в образованието, в социалните дейности има сериозно урязване на бюджета. В тази връзка искам да кажа, че амбициозната програма, която се поставя това управление, благодарение на продажба да компенсира старите задължения, едно с две острете, вие добре го знаете това, ако не се реализират продажбите за 5 милиона лева, бюджетът ще остане кух, т.е. районът го души в тази форма. Затова казвам, че вече сме доиграли този театър години наред и не е ясно какво се случва, ако не се намерят инвеститори, които да купуват това имущество. По този повод, във връзка с бюджета, правя, иначе не мога да ми отрека и не мога да не кажа добри думи по отношение на това, че финансовата дисциплина, която се забелязва от самото начало, дори с това, че са обявени фирмите поименно, за които ние се борихме толкова време да бъдат обявени на кой се дължи, вече е направено. Разбираме, че вече и се плаща по това, затова адмирации и поздрави по този въпрос. Но за да ни отекчаваме, да ни отнема много време, ще направя няколко предложения, които естествено после ще формулирам в писмена форма, но става дума за култура. Ако някой му подозира връзки с културата вече и с театъра и така нататък, жестоко се лъжа, от много години съм директор на театъра и не става дума за театъра, става дума за културата. Има един закон за закрила и развитие на културата, който е приет 1999 година и последно изменен на 15 юли 2011 година. Този закон, член 8, казва ясно, че алинея 3, при съставяне на общинските бюджети за съответната година, размерът на субсидията за всеки от общинските културни институти не може да бъде по-нисък от този пред предходната година, независимо от реализираните приходи от дейността им. Алинея 4 казва,
Определението на субсидията по алинея 3 става при размер на разходите не по-нисък от размера на определението в бюджета за тази цел през предходната година. Забележете, не на похарченото, а на определеното с бюджета. Община Казанлък има опит по този закон от преди 9 години, когато Общинския съвет се опита да намали бюджета в културата и тогава КТ Подкрепа заведе дело в административния съд и го спечели. И в края на годината културните институти получиха суми равни на тези от предходната година гласуване. Затова аз си направих труда и видях, направих сравнение в годините господин Дамянов стрикно е спазвал този закон. Тази година обаче се предлага на общинските културни институти намаление с минус 182 539 лева. Или поименно. Театър Любомир Кабакчиев минус 108 000, библиотека Искра минус 20 000, музей Чудомир минус 38 000, художествена галерия минус 15 000. Правя следното предложение на основание член 8, алинея 3 и 4 от Закона за закрила и развитие на културата, Общинския съвет да приеме бюджети за тези общински културни институти, както следва, т.е. равни на миналата година, 2012 година. Театър Любомир Кабакчиев 477 000, Общинска библиотека Искра 241 000, музей Чудомир 88 000, художествена галерия 70 000. Или това са 182 000 лева. Няма да посоча на първо четене откъде да дойдат, за да може кмета сам да разпредели и да погледне откъде са, но формално предлагам, ако не намерят откъде ни бъде направено това предложение, защото следващия път няма да имам право да правим такова предложение, това да дойде от завишението в общинска администрация, което е с над 200 000 лева. 288 или 290 000 лева. И правя второ предложение. Да запазите размера за подпомагане на дейността на спортните клубове, който миналата година беше 263 000 лева. Тази година се предлага 220 000 лева. Мисля, че в сферата на спорта и на културата да режем по време на криза е твърде неправилно. Разбира се, това ще бъде ваша политика. Това ще бъде ваше решение, бюджета ще се покремете вие от политическа партия ГЕРБ. Правя това изказване, защото съм убеден, че закона, когато е такъв, до този момент се доказва, че го спазвате. Затова ви предлагам да го обсъдите, да решите този проблем, защото в противен случай, вероятно, знам, директорите на културните институти, както винаги умират от страх да не бъдат уволнени или не бъдат свалени и няма да дигнат да запазят интересите на културните институти. Това сме го гледали дълго време. Там, като в една културна институция, винаги нещата са такива, каквито може да бъдат очаквани, но ви предлагам, госпожо Стоянова, още повече, че ресорно отговаряте за културата, не режете културата с такава голяма сума. Благодаря.